Как живеят децата, болни от церебрална парализа у нас, и могат ли родителите им да разчитат на помощ от държавата? Нина Димитрова следи и тази тема. Амелия е на 5 години. Болна е от детска церебрална парализа. Излиза на разходка само ако е в количка, която вече и е малка. Момиченцето не може да ходи без чужда помощ. Не може да яде само. Така е единственият начин, за да излезе с приятелите да я возят в количката. Аз като майка не искам това. Аз искам тя да е пълноценна, да излиза, да ходи на училище. Без, пак казвам, някой да й помага, без да се чувства задължена. Денят на Амелия започва с сутрешен тоалет. Следват приготовления за дневния център, в който прекарва по 2 часа. После идва ред на рехабилитацията. Под формата на игра правим рехабилитация, защото тя наистина има нужда от много рехабилитация. Други упражнения под формата на рисуване или то по-скоро драскане. Упражняваме финната моторика, защото тя е засегната. Когато е хубаво времето, излизаме на разходки, пак с количката. Не можем сега да караме колело, защото сме с шина и с оперирано краче. Амелия е оперирана 4 пъти до сега с цел удължаване на сухожилията. Това позволява на детето да стъпва здраво с крачетата си и дава надежда на родителите й, че след лечение в чужбина ще може да ходи самостоятелно. Лечението се състои от 3 курса. Всеки от тях струва 12 300 евро. И докато Амелия прекарва дните си затворена, родителите й започват да събират пари. Първо се обръщат към фонда за лечение в чужбина. Получават отказ 6 месеца по-късно. Причината? Няма доказателства в световната литература, че това лечение помага. А според мен това не е така. Майката обаче се свързва с родители, успели да пратят болните си от церебрална парализа деца в Израел. Решава, че на всяка цена ще набави сумата. Иска Амелия да започне училище здрава. Дори сме си мислили да отложим 1 година започването в първи клас, защото мисля, че тя наистина здрава и правичка да влезе с раничката в първи клас, да не е с количка, да не е с придружител, самичка. От Здравното министерство ни обясниха, че молбата, която са подали родителите на Амелия, е в Комисията за лечение в чужбина, а не в фонда за деца. Обещаха да прехвърлят документите на момичето на правилното място. Увериха ни, че през миналата година са изпратили на лечение 7 деца със същата диагноза. Остава въпросът дали държавата ще даде шанс на Амелия да влезе сама в училищния двор, или това ще е поредната празна надежда за родителите. Екипът на Здравей България ще следи случая.